Браво. Моля да Къде от тук? От Тополица. Само да кажа, че е написано така хумористичен вид. Ако реши Наталка или тя мога да промени както иска. Няма да промени. Това си твое. Ода за For Life. Събиране направи Наталка в Айтоския Балкан, където всеки е силно за смяна. Разнищваме трансфер фактори, що е то, и наистина ли може да победи всяко болесно зло. Яйчина от Турция новини донесе прекрасни, от които стана ясно, че сме служители бясни. Разбрахме още, че сме членове на един клуб, които вадят поръчките на кризата на пук. Проектът Милионер е всеки един от нас, затова трябва да работим неуморно всеки час. Минимум 20 срещи на ден. Ето това не прави седен тандем. Събирането продължи с вечеря и после дискотека. Накрая е интересна викторина, на която всеки с подарък се замина. Само Мария отнесе цял кашон и чисто нова кружка с бушон. Втория ден някои започнаха с гимнастика, други с салам. Зависи дали е спал сам. Сок, кафе и чай и пай от свети влас. Аз лично закусих с нутрестат и сега съм very smart. Мария изскочи с камъни и пясък, а целия си блясък. Посочи тя мотивация и приоритети, необходими за всички For Life кадети. И още да работим всички с страст и да оставим трудното в паст, в миналото. И така, благодарим на Наталка Седова, която се е родила глътнала под кола. И още на Татьяна Ячная, тази девочка хорошая, которой я поцелую накрая. За край на този стих прекрасен, давам се да бъда ясен. Да работиш с екип в For Life е като да си пееш Life is life. За бизнеса повече говорите и да обяснявате за продукта, време не губете. За големите пари на хората очи отворете и на For Life спасибо, кажете. Спасибо, кажете и на спонсора ваш, че ви е дъгнал силен кураж. Благодаря.